Колко е заплатата на най-скъпо платения футболист, да речем? Защото има много спекулации и по тези теми, че Левски едва ли не взимат безбожно високо. Ами това са абсолютни глупости. Конкретна цифра няма да споменавам. Най-скъпо платения ни футболист в момента е подписал договор много преди ние да дойдем в клуба. Това е истината. И не сме били близо дори, подписвайки с нов футболист, до такава заплата. Просто защото променихме политиката. Не, нямам. Казах ви вече. Аз не е към мен този въпрос. Нямам връзка, говоря с генералния спонсор. Всеки ден се чуваме, те се вълнуват от ситуацията. Казаха, декларираха и пред мен, мисля, че и пред вас го направиха, че са готови да помогнат. В момента обаче няма как да го направят. Няма промяна в това отношение. Аз съм поел ангажимент не само към вас, а към всички левскари да изляза и да кажа, когато има промяна. В момента няма такава промяна. Борим се не със собствени сили, защото много хора ме поздравяват и ме тупат по рамото и ме молят да остана в клуба. Аз искам да се обърна към тях и да им кажа, че не аз съм този, който е направил нещо. Хората, които даряват всеки ден, хората, които си купуват абонаментни карти всеки ден, хората, които си купуват фланелки всеки ден. Това са хората, които спасяват Левски в момента. Защото ние сега, най-вероятно, ако не днес, утре, ще преведем на футболистите някаква част от заплатите им, благодарение на тия хора, които са си дали от заплатата, дали са си от джоба пари, за да може Левски да просъществува в този месец нормално. Това е истината. И аз нищо кой знае какво не съм направил, освен да давам отчетност на хората и да им казвам истината. Това е. Колко време се обявил ли е желание да напусне заради трудната ситуация? Не, не е имал такъв футболист за този момент. Колко време Левски може да издържи финансово по този начин според вас? Към днешна дата това, което мога да ви кажа е, че ако хората продължават да ни подкрепят по начина, по който го правят в момента, ние ще завършим сезона без проблем. След това ще трябва да седнем и да мислим какво точно да направим, защото това са разговори с организациите на феновете, които представляват феновете, и разговори с хората, които са готови да дават средства. Имам предвид спонсори, рекламодатели и така нататък, защото сами разбирате, че ние няма как да формулираме цели и да чертаем някакъв екшен план, за да ги постигнем, без да сме наясно с какъв бюджет ще разполагам. Всичко се определя от бюджета и не е никакъв проблем този бюджет да се намали дори драстично. Въпросът е, че трябва да изкараме до края на сезона, защото най-големия разход са футболистите. Няма нормален клуб на света, който по средата на сезона да намалява заплати на футболисти. Това е трудно. За да не стане объркване, вие казахте, че даренията на хората отиват за вноските. Само и единствено, агенция, да. А парите, които сега евентуално ще получат част от заплатите си, доколкото ви разбрах, футболистите са от билети и абонаментни. Точно така, да. Приходи от билети, абонаментни карти и така наречения мърчендайз. Тоест продадени фланелки. Това е, което ние на всекидневна база, много скоро, мисля, че днес вечерта ще сме готови с един такъв отчет и ще го направим отново пред всички публично, какви пари сме получили от билети, от абонаментни карти и съответно от продадени фланелки, защото, за съжаление, в момента в магазина няма нищо друго. Ако искате толкова да чуете за един провал на управлението последната една година, ето това е провал на управлението. Значи ние за една година не направихме нищо така, че да ангажираме привържениците на Левски. Не работехме с тях. Допуснахме огромна грешка и въпреки всичко в момента хората ни подкрепят. Аз по-хубаво нещо от това не знам да се е случвало на Левски последните години. Споменахте дарение от 140 000, това ли е най-високата сума, която е постъпила? От физическо лице, да. Да. Мисля, че по-висока сума от тази няма. Има ли която е дала? Ами трябва да прегледам, не мога да ви кажа. Има вероятно и юридически лица, които са дарявали, но истината е, че хората са много искрени като правят тия дарение. Те пишат в основанието за дарение. Примерно, сега се сещам за един човек, който беше написал 19 лева и 14 стотинки и в основанието за дарение беше написал съжалявам, толкова мога. Има и такива. Но... Има ли голяма фирма, която изведнъж сега да е решила, че може да подкрепи Левски с крупна сума? Като дарение? Като дарение не, или като... Не. Не, няма. Водим разговори за евентуално рекламни договори, има интерес, но няма конкретни измерения още, защото процесът е малко тромав. Хората идват, оглеждат, правят снимки на стадиона и на конкретни рекламни площи, след което искат от нас да остойностим едно или друго. Ще отнеме някакво време, но предполагам, че в следващите дни ще има някакво развитие на тета. Понеже започнаха официалните матчове, чисто спортните резултати, могат ли да бъдат катализатор или част от това Левски да се спаси и да оцелее? Еми разбира се, че могат. Да, ако печелим всеки матч, сигурно ще е много по-добре, но нека да си го пожелаем. Хубаво би било да се случи. Но не е това най-важното в момента. Според мен много по-важни неща се случват и те са важни за бъдещето на Левски като клуб и за неговата идентичност. А именно, че според мен тази симбиоза между публика и клуб и отбор
отдавна не е била така, каквато е в момента. И ако продължи по този начин, ние в момента вече нямаме аналог в историята на българския футбол с продадените абонаментни карти като брой. Ако това нещо продължи по този начин, мисля, че Левски ще стане много опасен противник за всеки в България. А вие очаквате ли... На футболния терен говоря, да не го изтълкувате погрешно. Очаквате ли тази симбиоза да се получи с оглед на това, че на българина му трябва повече време да се събуди, така обича да е болен и по-задрямал? Има ли някакво значение аз дали съм го очаквал или не? Въпросът е, че се случи. Аз пак казвам, случи се въпреки това, че ние една година почти нищо не направихме за това да ангажираме феновете, така наречения фен енгейджмент. При нас беше перо, което не се състоя, дейност, която не се състоя. И в момента, дори ако щете, ние не сме готови чисто от гледна точка на мърчендайза да предложим на хората. Има огромно търсене на всякакви артикули на Левски. Ние в момента сме на никъде в това отношение. Ако бяхме по-готови, вероятно щяхме да реализираме и много по-големи приходи, защото хората непрекъснато търсят в магазина да си купят нещо с логото на Левски, с емблемата на Левски. Поправима грешка. Поправима е, работим по въпроса. Дай се надявам много скоро да имаме резултат.